Александър Атанасов, водач на листите на Българско национално обединение в Ямбол и в Пазарджик, се срещна с членове и симпатизанти на партията в Ямбол. След него в ямболската листа са Наталия Тодорова и Димитър Тодоринов. Ние предлагаме и смятаме, че човек, ако не осъзнае това, което се случва около него, реалността такава каквато е, той е обречен, защото това, което се случва през всичките 27 години и продължава да се случва, ни убива. То води до реформи, реформи на реформата, нова реформа във всички сектори от парламентарно представените партии, но резултатите са едни и същи. Атанасов подчерта, че 30 години хората във властта не направиха нищо, за да живеем по-добре. Време и ние заедно да се обединим за промяната. Затова Българско национално обединение и номер 20 ще ви гарантира, че колкото повече хора гласуват за нас, това ще се създаде алтернатива, която ще даде възможност България да се развива по друг начин. Това е професионално, експертно управление, което е независимо от партиите, в полза на хората, природните ресурси да се използват за хората, парите и богатствата на България да се използват за хората и такива цинизми като до 300 лева пенсия и това да е положително, едва ли не е някакво голямо обещание, да не се повтарят. БНО предлага единна национална доктрина за спасение на България.